Добро утро, скъпи приятели! В тази съботна сутрин искам да обърна внимание на сърцето, един от най-важните човешки органи. Този орган никога не спира да работи. Но освен неговата механична функция да транспортира кръвта, както казват някои хора, той е една помпа, един двигател, който никога не спира, той има и много други неизследвани неща. Учените са установили в него много клетки, за които нямат представа за какво служат и каква е тяхната роля. Искам да разгледаме няколко текста от Библията, които са свързани с сърцето. Първият текст, на който съм се спрял, това е в Притчи, 4 глава, 23 стих, гласи: повече от всичко друго, което пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. От тук какво ни казва? От него са изворите на живота. Изворите на живота. Извора с какво го свързваме? Пълнинският извор, с чиста пълнинска вода, студена, утоляваща жаждата. Можем да направим аналогия с живота си относно това. Каква функция изпълнява сърцето ни в живота ни, както когато идем в планината и сме жадни и пием чиста планинска вода. Другият текст, който съм отбелязал, е: сърцето на благоразумният придобива разум и ухото на мъдрите търси знание. Какво ни казва текста? Сърцето на благоразумният придобива разум. И тук в този смисъл можем да вмъкнем тогава, когато много често хората и колеги психолози казват: слушай сърцето си. Да, бихме слушали сърцето си, но тогава, когато той е придобило разум и ухото на мъдрите търси знание, и когато ухото на тези хора е търсило знание, тогава можем да послушаме сърцето си. Но ако няма търсене на знание и няма благоразумност, в повечето случаи сърцето ще ни подведе. И последният текст, който искам да прочета, е: има много помисли в сърцето на човека, но намерението Господне то ще устои. Помислите в сърцето на човека, това означава, че сърцето и мозъка са свързани по някакъв начин, за да има помисли в сърцето на човека. Но намерението Господне то ще устои. Намерението Господне то ще устои в човека тогава, когато човек се е доверил на Господ. Има една директна връзка с Него и общение, че Святия Дух, който чрез възнесението на Исус Христос беше предоставен на хората, но на хората, които вярват в Него и работи този Дух в тях. Само тогава можем да си доверим напълно на сърцето. Нека всеки един от вас, ако има възможност днеска, да си прегледа тези текстчета и да поразмишлява малко върху тях. За сърцето си, за живота си и за това как се чувствам, какво мисля. Защото мислите ни, чувствата ни, целият ни живот е взаимосвързан. Тялото ни, духът и душата. Приятен ден ви желая и до нови срещи!